Здравейте на всички! Добре дошли в нашето онлайн обучение по баскетбол. Аз съм Галин Стоянов и заедно с Алек Стойков и Миша Молдов ще ви представим видеоурок, в който ще демонстрираме основните технически действия и похвати, необходими за баскетболната игра. Описвайки техниката на баскетбола, обясненията може да ви се сторят сложни, затова слушайте внимателно и си дайте време да осмислите информацията. Ако имате въпроси, се обърнете към своя учител или приятел, който е по-запознат с баскетбола. След това въведение е време за баскетбол. Баскетболен стоеш. За да може играчът да се предвижва бързо във всяка посока, той трябва да заема основен баскетболен стоеш. Използва се за заемане на добра позиция на игрището и за изпълнение на някои основни техники, като отскачане, преземяване, спиране, пивотиране и залъгващи движения. Изпълнение. Застава се на цели стъпала на пода, успоредна ширината на раменете, като тежестта е разпределена поравно върху двата крака. Краката са сгънати в коленете и в тазобедрените стави. Ръцете са прибрани близко край тялото, сгънати в лактите под 90 градуса, с разтворени пръсти и длани, насочени напред. Трупът е изправен, главата е повдигната, погледът е отправен напред. Освобождаване от противника чрез смяна на скоростта от бавно към бързо. Освобождаване от противника със смяна на скоростта от бързо към бавно към спиране. Промяна на посоката посредством зигзаг движение пред защитника е пресечката. Промяна на посоката посредством зигзаг движение за освобождаване от защитник, пресечката е зад защитника. V-образно освобождаване използва се за освобождаване, когато нападателя без топка се намира в съседния коридор на подавача, опитва се да пресече, влиза в контакт с защитника и излиза на линията за три точки в същия коридор, от който е започнал, непосредствено съседен на подавача. V-образно освобождаване. Между получателя и подавача има един коридор свободен. Получателя пресича към коша, влиза в контакт с защитника и навлиза в по-близкия коридор към подавача. Играчът без топка се опитва да пресече пред защитника, след което влиза в контакт с него и излизайки на линията за три точки, навлиза в коридора съседен на подавача. Странично освобождаване от защитник става посредством странично движение от блъскване от вътрешния крак, близък към защитника. Смяна на посоката на тичане, от тичане с лице към тичане с гръб. Промяна на посоката на тичане, от тичане с гръб към тичане с лице. Баскетболен стоеш с еднотактово спиране, тялото е балансирано, лактите са пресвити близки до тялото, дланите са напред. Двутактово спиране в баскетболен стоеш изпълнява се като двата крака последователно спират един след друг. Тактово спиране в баскетболен стоеш и преден пивот. Изпълнява се като двата крака последователно спират и имаш право да местиш втория крак докоснал пода по време на спирането. Еднотактово спиране в баскетболен стоеш и преден пивот. Изпълнява се като се падне на пода едновременно с двата крака, при което имаш право да местиш който и да е крак по твой избор. Еднотактово спиране в баскетболен стоеш и заден пилот. Изпълнява се едновременно, когато
паднеш на пода на двата крака и можеш да местиш който иде от двата крака по твой избор, но назад. Двутактово спиране в баскетболен стоеж и заден пилот. Изпълнява се като последователно спреш с двата крака и имаш право да местиш само втория крак докоснал пода, но назад. Баскетболен стоеж в тройна заплаха. Нападателят с топка трябва да се опитва да изпълни три действия в следната последователност. Първо стрелба в коша, второ подаване към свободен съиграч и трето дрибъл към коша. Нисък контролираш дрибъл. Стъпалата са разкрачени, разстоянието между тях е по-голямо от раменете и са силно сгънати краката в колените и в тазобедрените стави. Центъра на тежестта на тялото е нисък, трупа е наклонен напред, а тялото изпълнява ролята на бариера между защитника и топката. Висок скоростен, атакуваш дрибъл, тялото е изправено, центъра на тежестта е по-високо. Главата е повдигната, погледът е насочен напред. Пръст на ръката обхваща топката отзад и атласка, дриблирате към пода, като топката се удря в доста по-остър ъгъл, отколкото при ниския контролираш дрибъл. Започваме на дрибъл след еднотактово спиране и директна стъпка. Дрибълът и крачката не могат да бъдат прекалено дълги, защото опорният крак, около който се пивотира, ще се отлепи от земята преди топката да удари земята и ще бъдат свирени крачки. Започваме на дрибъл с кръстосана стъпка след еднотактово спиране. Може да се започне с който иде крак по избор, като наляво се тръгва с десен, а надясно с ляв крак. Топката трябва да удари земята преди другия крак да се отлепи от нея. Започване на дрибъл с директна стъпка след двутактово спиране. Крака, с който имаш право да тръгнеш, е втория крак, докоснал земята по време на спирането. Топката трябва да удари земята преди другия да се отлепи от нея. Започваме на дрибъл след еднотактово спиране с заден пивот. Може да бъде използван за завъртане, който иде от двата крака по избор. Започваме на дрибъл след двутактово спиране и заден пивот. Има право да се движи само крака, който втори е докоснал земята по време на спирането. Смяна на посоката на дрибъла пред тялото, обяснение. Бива използвана най-често на скорост, за да бъде елиминиран защитник, който е далеч от нападателя и дори да посегне, не може да докосне топката. Топката се сменя пред тялото по възможност ниско под нивото на колените. Смяна на посоката на дрибъла зад гърба. При смяната зад гърба топката трябва да мине зад кръста, а понякога и зад коленете.
смяна на посоката на дрибъла между краката. За да бъде изпълнено както трябва самото действие, краката се разкрачват и пропадат надолу. След тяхното пропадане, близката до защитника ръка пази топката. Самата смяна се осъществява почти на място и поради тая причина има толкова ниско заставане и разкачване на краката по време на смяната. Задното обръщане се осъществява около крака, който пази топката, далечния от топката крак и близкия до защитника. Атака на крачка се използва за стрелба близко до коша след атака с дрибъл или след получаване на топката от съотборник. Атака на крачка след получаване на подаване от съотборник. Подминаването на коша с лице към игрището е с цел елиминиране на защитник, който се опитва да блокира стрелбата. Атака на коша след подминаване с гръб към игрището. Обикновено се изпълнява след първата крачка. Атака на коша след подминаването му, но от два крака с лице към игрището. Атака на коша след подминаването му, отскок от два крака с гръб към игрището. Атака на коша с много висока парабола. Идеята на тази атака е да се елиминира разликата в височината и атлетизма на посрещащия нападателя, защитник. Но топката е изстреляна с такава много голяма парабола, практически елиминира възможността да бъде блокирана. Атака на коша с едноименни ръка и крак. Поднасянето обикновено се използва за да се шмугнеш под ръката на защитника или в случая при осъществен контакт да може далеч от защитника с ръка длан под топката да се реализира посредством поднасяне чрез таблото. Атака на коша от два крака през рамо. Обяснение. Атаката на коша от два крака е поради очакван контакт между нападателя и защитника. Позиция на пръстите и китката по време на стрелбата. Нестрелящата ръка е отстрани на топката, придържа и помага. Не участва в стрелбата. Двата палеца на двете ръце са под прав ъгъл, като са раздалечени един от друг. Дори уловена с двете ръце една към друга, веднага по най-бързия начин трябва да се установи доминираща ръка и длънта на стрелящата ръка да мине зад топката, а на помощната ръка в страни от нея. Лактите на двете ръце трябва да имат различна позиция. Лактите на стрелящата ръка трябва да бъде близък до тялото, докато другия трябва да бъде широко настрани. Изпълнява се като в крайната фаза се отскача от пода и в най-високата точка се изстрелва топката. Завършването на стрелбата е посредством стрелящата ръка, която се изпъва до край, натиска с пръстите. Помагащата ръка не е изпълната до край, пръстите не са активни, палеца не бута. Краката се изправят в колените и в глезените до край, разгъват се и цялото тяло следва траекторията на стрелбата, която трябва да бъде изстреляна с висока парабола. Стрелба с отскок след стъпка назад прави се като след последния дрибъл се стъпва последователно назад, далеч от защитника. Стрелба след задно обръщане след завършване на дрибъла налага се поради факта, че защитника затваря нападателя и той трябва да се завърти през гърба, за да успее да стреля.
Стрелба с изтегляне назад във въздуха по време на отскока, за да се получи място за изстрелване на топката поради близостта на защитника към стрелеца. Получаване на директен пас. Топката се очаква и се сграбва преди да достигне до тялото на получаващия подаването. След улавяне на топката, след нейното получаване, се прибира близко до тялото и при нужда дори се прави пивот, за да бъде предпазена от защитника. При получаване на пас с пода, дланите автоматично се насочват по посока на идващата топка, което е напред и надолу. Двете длани са обърнати нагоре и образуват фуния. Веднага след улавяне на топката, тя бива прибрана към брадата, никога не се сваля надолу. Директен пас от гърди. Подава се, когато има чиста линия между подавача и получаващия топката. Подаване с две ръце от гърди, с земя, независимо, че е по-бавно като подаване, дава възможност на нападателя да усвои повече пространство, защото самия пас е по-бавен и може да бъде подаден по-далече. Подаване с една ръка, директно, обикновено е, когато няма достатъчно чиста линия за подаване между подавача и получаващия топката. Подаване с една ръка с земя, подобно подаването с две ръце, позволява на нападателя да усвои повече пространство, но дриблиращия и подаващия в последствие е натиснат и не е възможно за него да подаде с две ръце, затова подава с една. Пас около защитника използва се за подаване на играчи на ниска позиция в подкошието, за да се елиминира пресиращата защита от страна на защитника срещу дриблера и подавача. Китков пас използва се като изненадващо действие при защитник, който не подозира, че ще бъде подаден толкова бърз и остър пас. Дълъг бейсболен пас използва се за покриване на максимално разстояние при подаване. Пас над глава с две ръце използва за покриване на разстояние от средна дистанция. Защитен стоеше предвижване. Наляво се движи първо левия крак. Мощно бива избутвано тялото от десния. Надясно, първо винаги отваря десния, мощно бива избутвано тялото от левия крак. Едната ръка е срещу топката, а другата пази паса.